Вече сме извън София, на малко по-спокойно място, където прелитат пчелички, подскачат кокошки наоколо в този селски двор. Разбира се, какво би бил един селски двор без своята плевня и външна тоалетна, но ние имаме важна задача в този ден, не просто да се любуваме на слънцето, едновременно с това и прохладния вятър, който може би усещате по микрофона. Между другото, тук е момента да ви кажа, че той не е изцяло защитен от вятъра, така че очаквайте полъха, който може да чуете в слушалките или тонколоните си. Ние имаме задача да тестваме Nikkor 50 мм светлосилен обектив с бленда 1.8, максимална бленда или минимална, в зависимост от това как разглеждате нещата. В общи линии споменах, че това е бюджетен обектив, който обаче като фокусно разстояние и възможности на светлосилата, с която разполага, би трябвало да бъде или поне нещо подобно на този обектив, задължително присъстващо в вашата колекция от обективи. В момента не снимаме с него, снимаме с Tokina 1224, повече от очевидно. Искам да ви покажа преди да се постъмни, да се спусне слънцето надолу, когато ще се опитам да тествам възможностите за работа с този обектив при по-ниска осветеност. Докато чакам това да се случи, тази възможност да ми се открие, ще ви покажа малко повече относно техническите характеристики на обектива. Вече ви споменах, че той идва с приятно калъвче в комплекта, което ще ви помага да го пренасете по-сигурно. Имаме сенник, въпреки че говорим за сравнително бюджетен обектив, който е изработен от пластмаса, аз не бих казал, че той не е достатъчно солиден. Всъщност изглежда доста балансиран от гледна точка на тегло и изработка. Разбира се, трудно е да очакваме от такъв обектив нещо, кой знае колко сериозно, но определено мога да кажа, че пластмасата, използвана тук, не е от най-евтините на пазара. Аз лично съм доволен от това, което предлага обектива на фона на цената и параметрите си. Разбира се, имаме автоматичен фокус, ръчен фокус. Ще го използваме за видео, естествено с ръчен фокус. След малко и за фокус пръстена ще ви кажа. Капачката отпред е всъщност 58 мм за тези от вас, които се интересуват за поставянето на филтър отпред. Това е една от причините, поради която все още не снимам с него сега, тъй като е твърде светло, и искам да имам малко повече неща на фокус зад себе си. Смело мога да кажа, че фокус пръстена, поне според мен, има доста плавно, качествено движение, пак казвам, на фона на цената, за която се продава този обектив. Разбира се, можем да очакваме след известно време, както при голяма част от тези обективи, фокус пръстена да се поразхлаби, да стане далеч по-лека за работа и буквално едно докосване да ви извади от фокусна точка. Това обаче, ако се случи, най-вероятно ще означава, че вие вече сте свършили достатъчно работа с този обектив, спечелили сте достатъчно пари, работейки с него, така че си купите нов, още по-хубав, още по-висок клас. Пожелавам ви го, разбира се. Преди това обаче ще може да се радвате на едно плавно, сравнително стегнато движение. Определено мога да кажа, че движението на фокус пръстена е едно от най-важните неща, когато заснеме видео с фотоапарат или с камера, въобще когато ползваме ръчен фокус. Тук аз лично съм доста уверен в движението на фокус пръстена. Като цяло, гумираната му повърхност осигурява една удобна работа с него и аз лично за момента откъм физически данни съм впечатлен от обектива. Само след мъничко ще тествам възможностите за постигане на боке, по-агресивно боке, така да се каже, и работата му при по-ниска осветеност. Чао, до следващото ни включване!